Здравейте хора, днеска ще правим нещо много забавно. Ще разглеждаме мод меню на Грани. Това е една много интересна тема, която на нормално ще играем. Няма да играем с Nightmare. Ще активирам това и е време да започваме. Забелязах, че един нямаше видео, защото бях на рожден ден. Почти целия ден, някъде около от 10 часа до почти до 5. Сега, първото нещо, което виждаме са God Mode и Unlimited Ammo, които ще ги активирам. Много клип, което това всеки го знае. И да. Между другото искам с много клип да ви покажа едно нещо. Да, между другото това е по-стара версия, не можах да намеря малко по-нова, но вижте, ще ви покажа едно нещо. То вие няма го видите, де. Ей, тъй се вижда добре. Тук има... После ще ви покажа. Тъй, сега. Има таймскейл, колко бързо да върви времето. Гравитацията, нали колко... Добре, плеер. Още се направя бързо. Лавата отвърва, те обаче не ме видя. И... Дай ми да го сменя. Много клипа ще остане така. Enemies, което е нещо ново. Granny Parent. Wow, хак. SCP. Мога да я виждам къде и мога да променя тук цвета. Ще направя зелена. Искам да виждам всичко. Всъщност не, така ще стане. Place камера. На всички ще сложим по една камера. След това ще видим какво прави. Тук има втора страница, която... за клонинги. Добре. Има enemies. Които да, тук се разгледаме. Добре, тук са по малко странен начин, така че... Гледам всичко е тук. Има телепорт. Откъде до къде, добре. Object Manager, ти го знам кое е телепорт, добре. Камери. Ето ги камерите, да видим бабата къде е. Значи е тук. Ще огледам чак там. Добре. Main. Ортографик. Не разбирам какво е това. Физики. Това не знам какво е. Атмосфера, да, това ми е ясно. И меню settings, което е много интересно. OG. Има и втора страница. NPC-та. RPG, Evil Nun, какво? Някои танци. Мога да играя като Иванка. Нали, Evil Nun. Родван. Те го знам. Тук. Да нека да видим. What? Значи само на Грани мога да избирам. Ето е гадно. Мога да избираме много страните. Тя така си е най-добре. Enemy Replacement е добре. Original. Minecraft 1.19. Guns. Get Guns. RPG. Аз мога да видя как работи това. Това е много хубаво. Като цяло хора, това е менюто. Сега е време да се забавляваме. Така. Сега вече мога да ви покажа, че тук има едни 3 кутии, които са за... Нищо не се вижда в тях. Би трябвало, ако направя една снимка и... В смисъл,
я направя много светла, да открие нещо тайно. Сега, нека да направя моя любим бък. Пак може да не успея да го направя. Да, не успея. Сега бабата и тя... Не, тя наистина не може да ни уби. Добре. Също ми трябва книгата. Ще трябва да намеря книгата, която може да... Ето. Не баба ли? Ако стоя тук не трябвало. Тая марката на следния мога да я местя. Тя много ме далеч. Така че, да. Тя изчезна. Малко ще ме загуби. О, да. Нека да видим. Я да видим. Искам арбалета. Армбост. Бабо. Бипси. Омага. Чех сега. Хрумна ми една идея. Бип. Ама чип. Седи пип. Ама чип. Ти е. Тъй. Добре. Ти какво е? Ще направим и тъй. В смисъл да е, нали, отворена. Просто, че аз не може. Аз може просто да си дам. Може просто да си дам спешалки. Тъй, сега. Така. Нека да видим паяка. Мога ли да го елиминирам? Омага, ето паяка. Винаги... не. Започва да ми лагва. Добре. Пушка да иска. Shotgun drop prefab. Мисля, че ти... Да. Тук ако чувате едно мялкане, това е една котка. Не е моята, но защото съм в приятел в момента. Ако направя... Какво... Моля! Добре.
нека да оставя да ме бута паяка. Видим къде ще ме бута. Мисля, че той не винаги ме бута. Спомня се преди като играх една стара версия на едно мод меню. Ставаше по един друг начин. Има ли чук? Искам чук. Да, ето такъв. Това е на английски. Тъй, добре. Искам. Вижте сега какво ще направя. Теди, дай. Добре, ако направите. Ето. Защо ли? Добре. Тъй, не. Стига. Добре, нека видим сега къде ще ма бути. Никъде. Тъй, сега нека да му се остави тук да ма бута. И мисля, че той трябва да ме бутне и тук. Зато не шкаф. Абе, бабето, долу. Хора, вижте, прави паяка. Добре, убих паяка. Той, сега, да. Ако падне, да. Since now until the time. И хора, искам да ви кажа един бъкчик. Това да ме. Вижте. Играта бъдна. Ставаме малко. И така ще се оправи. Да, оправя се така. И да, като цяло това е от мода. Искам само да видя нещо. Искам да отида при последно да отида при един друг пич. И мисля, че преди играта, аз това не съм го разглеждал миналата година, но и по едно време играта ми лагваше, този път не ми лагва. Това е странно. Чакай, аз не знам. Не искам да взема него тогава. Guns. Get gun. Вижте.
графиката малко бъгна. Ще ми трябва и бактерия. Също и отверката. Защото не бягам през главната порта. Всъщност аз мога да направя и тези. Скоро ви ще паднах върху сауната. Така че това видео ще свърши след колко е дълго? 16 минути. Ей, сега ще свърши. Така че хора, я да видим сега анимацията. О май гад! Ето я, Слендрина. Еми хора, това беше днешното видео, така че чао! И ако искате още малко, се абонирайте и лайкнете и чао! Също забрах да кажа, абонирайте се за един приятел.